и от Швейцария. Се пренасяме до град Елин Пелин, където миналата събота язовир Огняново едва събра повече от 5000 търсачи на силни усещания, които премериха сили в най-масовото събитие за сплотяване на духа Легион Рън. За приключенията и атмосферата на региона от Емо Дилчев. Стартът на приключението беше даден от звездния отбор на Легиона, рапърът 100 кила, плеймейтката Асе Капчикова, фитнес-шампионката Биляна Йотовска и певицата Дебора, които поведоха първите 500 ентусиасти. 5-километровото трасе до язовир Огняново събира за четвърта поредна година феновете на екстремното и приключенското. Ивайло Матев е представител на формата за целия свят. За мен абсолютно всяко едно препятствие си има собствен чар. Разбира се, това, което е зад гърба ми, визуално определено е най-атрактивното, но всяко едно препятствие е направено да предизвиква различни страхове и емоции в нашите участници. Определено България в момента е една от държавите, в които имаме най-много участници, наред с Гърция и Кипър. Всяка година поне по 30% са хората отгоре. Идеята е така, че веднъж като го направиш, казваш на всичките си приятели, те идват, после те казват на други приятели, така че прогресия. Фитнес шампионката Биляна Йотовска пристигна на терена заедно със своето семейство, а дъщеря и Никол носеше блуза с надпис «Майка ми е легионер». Да, Никол, ти ще облечеш ли? Май, май, извичам. Ами то много ти е топло, нали? Много ли ти е топло? Майта е с дълъг ръка. С дълъг ръката и за това сега ние слагаме, нали? My mommy is Legion. Ние даже правихме клипчета поздрав за екипа на Legion Drum, които са уникални, страхотни хора. Хора, които са далеч от спорта, няма как да почувстват тази емоция. Шимрънка, че им е топло, че са слънчасали, че са ги бутали, че им е кално. Просто няма как. Айде! Мис Плеймейт Асе Капчикова взе страха на мъжете, след като за секунди премина трасето скални ровове и бодлива тел, напътствана и окуражавана от своя фитнес инструктор Димитър Николов. Още се задъха на обаче. Ама, виж колко съм бързичка, защото съм мъничка и така като бързо малко чопърче. Цак, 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 цак. Само се оплаши да не си закачи косата, но ти намери цаката и започна да се търкаля. И много по-бързо става. Абе, аз съм подготовки сутрин, вечер, режими, спи по 10 часа направо. Много е яко да гледаш колко хора, нали, се надъхват и се подкрепят и искат да преминат заедно някакво препятствие. Разбира се, той много помагаше, може би и на рампата един час. Ти понеже си така доста физически подготвен и може би хора като теб в Легиона имат най-голямо значение, нали? Ами да, мисля, че не само до физически подготвени, може би отвътре, когато му идва на човек да помага. За мен това беше най-интересно, най-предизвикателството да помагаме. Всъщност, откъде идва Легион Рън? Форматът е създаден в Кипър, вдъхновено от подобни американски формати. По принцип, самия спорт Obstacle Running, или както ние му викаме бягане с препятствия, но според мен е по-подходящо приключенски маратон, възникнал в Америка преди 7 години. В момента това е най-бързо растящия сегмент в спортната индустрия изобщо. Певицата Дебора преодоля страха си от високо и изкачи 4-метровата рампа с помощта на съотборниците си и се приземи в калния ров, за да увековечи успеха си. Изкачването беше отвратително, много се парзаля и имаш чувство, че ще паднеш така назад, а това даже беше много приятно. И без това в тия жив ми беше супер топло и се разходих добре, малко е мръсна водата му. Това специално трябва наистина физическа подготовка, защото много трудно трябва да имаш много силни крака, за да можеш да изкачиш и ръце също така, за да можеш да си издърпаш нагоре. Но иначе другите неща са доста забавни, не са толкова трудни. Много насериозно взимаме безопасността на нашите участници. Разбира се, екстремен спорт, не се минава и без тези неща. Винаги има изкълчени, глезани, навяхвания, охлузвания, но това е част от играта. Подсигурили сме 3 линейки, 2 медицински пункта,
Съответно има три пункта, на които се раздава вода на участниците с оглед на горещо време в момента. На всяко препятствие има между 1 и 6 доброволеца, в зависимост от сложността и опасността, която то представлява за преминаващите, като голяма част от тези доброволци също така имат сертификат за доболнична помощ. Имаме спасители с оглед на това, че сме на брега на язовир. Така че за нас първо безопасността на нашите участници е на първо място, след това забавлението и след това вече всички други неща, които са на нашата глава. Нашият приятел 100 кила беше спал едва 4 часа и пропътува 700 км, за да се включи и покаже, че и за него няма невъзможни неща. Последния път ми каза, това е последното интервю, което давам без пари, обаче понеже Петя Дикова ти е много близка до сърцето, за нея правиш изключение, признай си. Добре, окей. Веднъж. Много се радвам, че съм тук. Виждам, че има толкова много такива фенове на спорта, че просто е един готин празник. Денят е страхотен. Сега подуха следобед малко вятър, което прави още по-поносимо. Виждате, всички са екзалтирани, минават си. Препятствията е страхотно. Ти понеже си свикнал тези млади хора да идват обикновено на твоето участие. Вечер, в клубовете. Изненадва ли те, че толкова много хора с такъв хъс и дух има тук, защото нали общото мнение, че младите хора не спортуват, а повече са по заведенията, поносни. Против, не е така, не е така. Това нещо не знам кой го мисли избирателно. Вижте, фитнес салоните са повече от дискотеките. Факт. Ти можеш ли да кажеш кое ще е най-неприятно? Примерно това с леда, скалта или още не знаеш? Най-неприятно е, може би, върволицата журналисти, където ходим и досажда като цял ден. Иначе толкова ме приятна тази поляна, че се чувства направо вкъщи, защото аз съм момче от гората. Добре, Яворе, за да не си досаждаме повече, защото ние се махаме, да не ти пречим, оставяме те на спокойствие. Добре, а ти мина ли някое препятствие? Само с микрофона е моето препятствие. Ти си ми достатъчно голямо препятствие за страхотния ми ден. Като те преодолея, те всичко друго ми тръгва. Яворе, господин 100 кила, много поздрави и на теб.